забавляваме ли или ще оставим някой друг да го прави вместо вас? За любов. Просто забрави да говори. Няма ето. Парите определят нещата. Тази година около 40 етажа сме зидали 3 човека. Това са многото. Значи ние тук има машина за пари, нищо повече. Но като машината е здрава, добър си. Като прикуцаш малко, айде, другия. Ами, хубаво не са дошли тук, защото тяхния край няма работа, няма пари. Повечето са турци. Да пак ви казвам, че ако са българи, няма да се хванат. И по перваза малко бягаме. Аз пораснах до майка, нали, оттам ме спрятаха тук. Те ми дават парички, хубав хлеб ми дават, ядене, къде да отидем да бягам. Мечтаях се за много други неща, но просто нищо не стана. Тези мечти се изгубиха. Ще се моля, Бог пак ще ми помогне. Без Бог ние сме никой. Религиите обединяват, а политиката повече разделя хората, отколкото религията. Кажи кой е руско, само руснаци го скупи. Тук не е за българ. Това казвам, не е за нас. Никога филма не е истински. Всяко се играе. Човек само той може да си направи филм, за него си истински.